Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за плагина E3W Image Optimizer. Той може да оптимизира картинките на вашия сайт и съответно по този начин те да зареждат възможно най-бързо на устройството на вашите посетители и така да отговарят на изискванията на Google за SEO. Новото в случая, заради което отново се спирам на този плагин е, че той може да осигури генериране на съвременните формати за изображения, които Google изисква. Един от тези формати е WebP и съответно статия по темата има в OptiBG. Линк към нея ще бъде под този видеоурок. Оттам може да научите повече защо този видеоформат е въведен, какви други съвременни видеоформати съществуват и най-вече каква е ползата от тях за целите на SEO и съответно защо трябва да ги въвеждаме тези формати. Също така държа да отбележа, че вече PageSpeed Insights Tool на Google, който ви дава информация колко бързо зарежда сайта, прави проверка дали имате от тези съвременни формати, съответно ако нямате, ви го дава като недостатък. И така, без да губим повече време, това което виждате в момента е нашия тестови сайт. Аз вече съм инсталирал E3W Image Optimizer и съответно сега трябва да го активирам. В момента, в който го активирам, ще приложа неговите настройки и ще активирам възможността да се генерират WebP изображения на вашия сайт. За целта отиваме в настройки, избираме E3W Image Optimizer. Тук получаваме някакви информации за системата, съответно може да въведете и API ключ за оптимизация, ако желаете, той обаче се плаща. Ако не искате да използвате API ключ за оптимизация, искате да използвате функционалността на вашия хостинг, заедно с безплатната версия на плагина, оставете това поле празно. Сега няма да се спирам в детайли на различните настройки на E3W Image Optimizer. Като цяло може да оставите всичко в дефолтния му размер, т.е. размера по подразбиране. И не би трябвало да имате някакви проблеми. Това, което обаче в момента искам да обърна внимание, е новия таб, именно за WebP изображенията. Съответно, когато отидете на него, трябва да поставите отметката за конверсия от JPEG, съответно към WebP. Ще има минимална загуба на качество, както виждате в описанието. Конверсията от PNG към WebP е без загуба на качество. Съответно, оригиналните изображения, които качвате, няма никога да бъдат изтрити. Ще се генерират просто допълнителни WebP изображения и съвсем след малко ще видите дали и как могат да бъдат използвани. Ако случайно метода, който плагина използва по подразбиране именно htaccess, не сработи, имате възможност да поставите отметка тук и съответно да използвате активиране на трансферирането към новите файлове формат именно WebP варианти на вашите изображения посредством JavaScript. За момента няма да поставяме тази отметка и в момента това, което трябва да направим, е просто да кликнем на запазване на настройките. Изчакваме. Следствие на което получаваме ето това предупреждение, както и този код, който евентуално ръчно трябва да поставим в htaccess. Ако имаме права за писане за htaccess, съответно плагина ще си постави този код автоматично, няма да има нужда ние да правим каквито и да е промени. Затова кликваме на вмъкване на Motorwrite директивите и след като тази картинка се оцвети в зелено, това означава, че вече имаме пренасочване посредством htaccess към WebP вариант на всяко едно изображение. До тук добре. Това, което сега трябва да направим е да се отиде на пакетна оптимизация от подменюто за файловете в WordPress. От предния видеоурок помните, че имаме качена една единствена снимка, съответно виждате, че едно единствено изображение се детектва от този плагин. Кликваме на сканиране за други изображения. Откриха се още 16. Това са изображения, които са били налични в някои от инсталираните теми на този сайт. Кликваме на оптимизиране, изчакваме и съответно ще получим WebP варианти на всяка една от тези картинки.
И съответно, посредством правилото, което вече приложихме в HT Access, браузърите, които поддържат WebP, ще могат да предоставят на устройството на вашите посетители оптимизираните WebP изображения. Докато върви тази конверсия, ще използвам момента да ви помоля да се абонирате за канала ми. По този начин ми давате стимул да продължавам да качвам нови, полезни, най-вече безплатни и достъпни видеоуроци за WordPress. И така да получите нови знания, чрез които да бъдете полезни както на вас, така и на вашите клиенти и бизнес партньори. Благодаря ви предварително. Междувременно ние тук сме почти готови. Имайте предвид, че този процес може да отнеме малко по-дълго време, ако имате повече изображения. Реално погледнато това беше всичко. От тук нататък, ако това нещо е приложено на реален сайт и прекарате този сайт, разбира се, след изчистване на кеша, ако изчистите кеша и прекарате този сайт през тула на Google, ще видите, че отговаряте на изискванията за съвременни формат на изображение, защото вече имате WebP вариант за всяка една картинка, която качите. Това, което искам да обърна внимание, че може да генерирате WebP изображения предварително да ги качите, съответно може да продължавате качвате PNG и JPEG форматите с много добра компресия, просто Google имат други виждания по въпроса, WebP все пак е тяхно творение и редно да се съобразим с най-голямата търсачка, особено когато гоним оптимизация с цел покачване на нашите позиции и повече трафик именно от нея. Нека сега да се върнем за секунда на пакетна оптимизация. Защото забравих да спомена нещо важно. Това, което направихме под разбиране, а именно без да поставим отметки на тези два чекбокса, оптимизира изображенията, които не са оптимизирани и съответно създаде техни WebP варианти. Ако желаете да създадете WebP варианти на изображения, които вече сте прекарали през този плагин, поставете отметка само тук. Ако желаете да форсирате пълна оптимизация на абсолютно всички изображения, тогава поставете и горната отметка. Реално погледнато това беше всичко за този видеоурок. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени в страницата за контакти на OptiBG. Алтернативно може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube или вградено в блога. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!